С затоплянето на времето все повече врачани предпочитат да ходят пеша. Тръгвайки от най-големия жилищен квартал Дъбника, много от хората минават под надлеза на кат и пресичат главен път Е79. Заради недовършения там ремонт се оказва, че в един момент вече стават нарушители. Пешеходна пътека няма, знаци за идващите от Монтана автомобили също. Това беше и повод общинския съветник Валери Стаменов да предложи конкретни мерки за обезопасяване на района. Тази връзка аз ви предлагам две неща. Първо, община Враца със собствени сили и средства незабавно да обозначи с хоризонтална маркировка и вертикална сигнализация пешеходната пътека. Второ, да бъде предложена на Агенция пътна инфраструктура обезопасяване на пешеходната пътека със светофарна уредба за пешеходци. В отговор на направеното предложение, кметът Калин Каменов обясни, че вече е потърсил отговор от областно пътно управление. Питанията са му били свързани с предстоящото продължаване на ремонта на отсечката и евентуално пролетно почистване на разпръснатите през зимата инертни материали. Според него забавянето е заради липсата на ръководство на местното пътно управление. Липсата на управление в областно пътно управление в Враца явно оказва негативно влияние върху околната среда в нашия град, върху реализирането и изпълнението на държавните проекти в нашия град, което е недопустимо. Досегашният ръководител на областно пътно управление Пламен Ганецовски обясни какви точно дейности предстоят. Почистването е заложено в 4-годишния договор между поддържащата фирма и Агенция пътна инфраструктура и то трябва да се извърши до 31 май. Относно започване на строителните работи, съгласно закона за пътищата се забранява през зимния период извършването на всякакви строителни работи. От 1 април се отпочва строителните работи. Потърсихме мнението и на гражданите, пресичащи в проблемния участък. Притесняваме се, защото по-рано имаше, сега няма, а по принцип тук минават много хора. Това е единственото място за пресичане тук. Да свързва комплекса с града и няма пешеходна пътека. Никой не спира, просто то си не трябва да спира, защото няма пешеходна пътека и така тичаме и това. Тук специално и пешеходна пътека няма да помогне. Не знам как ще го решат. Тук стоя мост, нямам някакви предложения, но е опасно. Опасно, защото минават и деца. Не само, айде, ние възрастните, можеш да изчакаш децата, дори не поглеждат, не са. Трябва малко по-сериозно да се погледне на тия неща. Не се притеснявам, защото аз гледам като няма от тук и от тук, коли минавам. Ако са бум като кьорова и да имам пешеходна пътека, паша мъзгазът. От община Враца се ангажираха след поставяне на последния слой асфалт да бъдат монтирани необходимите знаци, обозначаващи наличието на пешеходна пътека.